Здравейте, майни и батки! Днес ще ви обясня как да оцелеете един ден в най-газарското даскало в Стара Загора, Гео Милев. Първото нещо, което трябва да направите, за да сте на върха на батките, е да се екипирате с най-модните дрежки, а.к.а. янцунки или тесни дънки, прилепнала риза и черни цаки. Втората важна стъпка за батките е да запалят старата си разпарчалиосана кола и да я паркират пред магазинчето в двора. Така цялото даскало ще знае, че сте баровец и че са под вашето ниво. Спокойно, ако живеете на 50 метра, просто си оставете колата през вечерта там. Ако сте случайно путка и искате да сте курва, бъдете спокойна, защото имаме много такива. Просто гледайте през жама другите и си правете записки. Може и да имате късмет и да станете приятелка с някоя от многобройните курви. По този начин ще сте курва от второ ниво популярност. Сега ще ви кажа нужните стъпки, за да станете курва от първо ниво. Първо трябва да се събудите 2 часа преди даскало, за да можете да си сложите обилен слой от грим. След това трябва да се облечете с хубави дрежки, т.е. клин, прозиращо горнище или едно хубаво перде. Ще получите бонус точки, ако сте без сутиен. Ако случайно нямате хубави дрежки, отидете на езерото през вечерта и питайте някоя откъде си е взела нейните. Следващата стъпка е да прегледате Фейсбук поне 1 час, иначе как ще знаете новите клюки? След като приключите, сте готова да отидете на даскало. Ако сте влезнали в стаята след като е почнал втория час, значи сте точно на време. По този начин ще сте центъра на вниманието. Не забравяйте да си правите редовни селфита, това пак дава бонус точки. Ако следвате тези стъпки, ще видите как ставате по-популярна. Може да се сравнявате с другите курви, като им покажете колко батки ви зарибяват по Фейсбук всеки ден. С това завършвам обяснението на преддаскалните ритуали. Последно ще ви обясня как да се държите на даскало. Задължително е всяко междучасие да отидете на червеното или на стената до магазинчето и да запалите една цигара. Така всички ще ви виждат през прозорците и ще знаят да не се ебават с вас. Ако сте си приготвили колата, както ви обясних, ще можете да си я запалите, не защото ще ходите някъде, за да гледате сеира на мършите без кола. След като сте натрупали достатъчно точки, може да влезнете в час и да правите каквото си искате. Бъдете спокойни, дори и да ви се правят даскалите, те не могат да ви пратят при директорката, защото никога не е на работа. Ако някога се срещнете с някой метал, обирайте си крушите един да ви няма, иначе може да ви открадне точките. С това завършвам тренировката ви. Очаквам вече да сте разбрали как да събирате точки и да имате свак. Може да очаквате ново образователно видео от мене, ако ми остане време след павкането. Майни!